Студиото на Делници. Приятно ми е, че при нас вече господин Николай Марков, експерт по национална и международна сигурност. Добър вечер. Добър вечер. Добре дошли. Добре заварили. Радвам се да ви видя. От днес имаме нови двама конституционни съдии. Страхотна новина. Това трябваше да бъде номер една новина в Вселената. Много щастлив изглеждахте, да, като го казахте. Да. Да. Има някакво такова одушевление от промяната. Тя настъпва. Сега вече той Конституционния съд отдавна си загуби онова, което беше. Mm-hmm. Но доколкото знам, единия Конституционен съдия е поднасял кафето на Венелина Гочева. Така е тръгнал като кафеджия, за да стигне до Конституционния съд. А другата няма един ден трудов стаж като юридически опит. И пак става за конституционен съдия. В общи линии, за мен проблема е подпечатването с черен печат и стъпването с мръсни крака върху държавния орган. Така както направиха с конституцията. Впрочем, аз никога не съм си мислил, че хора, които стъпкаха с крака самата конституция, няма да стъпчат и самия конституционен съд. Така че то отношението към държавността е едно и също. Ясно е, че това са хуните, които са дошли да разбият Рим. Защото България е стария Рим. Тя съществува от много хиляди години тук. Не е била само демокрация, имало и много други неща. Какво се казваше за Велико Търнов? Царевград, Търнов, Втори Рим, Трети Константинопол, точно така, стани. Точно. Безсмъртните сенки на миналото те зоват. Да. Явно... Как да кажа, до Петко Славейков, до всички други, трябва да слагаме и тия образи, които сега ни ги предлагат. Герои от приказките, анимационните. Но това е. Аз никога не съм имал други илюзии. Аз знам, че те ще карат до край. В смисъл и Конституционния съд ще бъде премазан, и Конституцията, и всеки един от нас в тая държава. И какво след края? Ами това ще бъде, ако го позволим. Да. Защото аз мисля, че скоро ще има империята отвръща на удара и няма да им се получи до край. След това ще следват други процеси, но това е мое виждане. Да кажем, разбира се, да. Да, да кажем, че правя обосновано предположение за някои неща. Но за мен това е национален срам, това е гнусно, отвратително, това е брутално отношение към една хилядолетна държава, към един народ, който стои пред гроба на собствената си държава и е втрещен от нейната гибел по този начин. Така е, но виждате какво се случва. Но пък от друга гледна точка най-доброто предстои, както каза един от народните представители и вече ръководителна група в парламента. Да. Така. Имате предвид за контрол на службите, вероятно. Имам предвид това, че днес имаше така много сериозно изказване на господин Пеевски по адрес на Възраждане заради комисията, която те оглавиха за контрол на службите. Ами знаете ли, аз към господин Пеевски никога не съм имал положително отношение, обаче може би това ще е първият път, в който ще го подкрепя. Така ли? Да. Мотивирайте се. Ами не може човек, който е правил до грама до ония ден да се занимава със служби. Някакси не е добре. Говорите за Николай Дренчев? Ами, за един, който е правил до грама и който е процесален в нашия разговор, да кажем. Да. Освен това, нали никой не си прави илюзиите, че главният секретар на Възраждане може да стане председател на комисия за контрол на службите в нацистско управление. Как стават тия работи? Я ми ги обяснете ви. Не мога да ви ги обясня, защото не мога да си го представя. Ами това е все едно Сталин да стане заместник на Хитлер. В уста. Да, но виждате, че в държавата ни тези дни, последните месеци се случват какви ли не неща. Ами случват се, за мен не е чудно. То е ясно, че Възраждане играе патерица на ГЕРБ, всичко това е съгласувано и така нататък. Възмущението на Пеевски, да, то е абсолютно логично. Очевидно той иска да каже, че ДПС няма нищо общо с тая работа. И ДПС се разграничава от това. Разбира се, Пеевски си прави точки пред евроатлантическите им партньори и така нататък на техен гръб.
Но очевидно, щом се е случило това нещо, то не без санкцията на ГЕРБ. Впрочем, доказателството, знаете ли кое е най-голямото? Да. Най-голямото доказателство е мълчанието на ППДБ. Вие мислите ли, че тия хуни ще мълчат за председател на тази комисия, в която цялата оперативна информация е сложена в пазвата на човек от Възраждане? На Николай Дренчев, който стана ръководител на, именно, на това, на именно тази комисия. Това възможно е. И те мълчат. В смисъл нямат какво да кажат. Демократична България нямат какво да кажат. Те напоследък нямат и много изяви. Нямат никакви проблеми с това, че е човек на Възраждане. Те една дума не се казва. Това ме навежда на някакви странни мисли. Вие какво си мислите? Защо е така? Ами няма опозиция. Просто няма истинска опозиция. Аз го прочитам като това, че Възраждане не са опозиция, а са едно от крилата на ГЕРБ, такова каквото беше, знаете, и Атака в последните си, в края си. Много странно, но да, е, странно, защо да е странно? Я кажете една патриотична формация, която не мина през месомелачката на ГЕРБ. Кога? Ами... Коя? ВМРО ли не мина, патриотични фронтове ли не бяха, Атака ли бяха, 4-5 партии, сега е Възраждане, ще мине, не е проблем това нещо. По принцип, тия патриотичния вод, обиране на руския вод, това го плаща ГЕРБ. Това винаги е било така. И това е големия батко на Възраждане, някакво да си правим илюзии, то се вижда. Вижда се и от гласуванията, впрочем. От предишни парламенти 80% от гласуванията с ГЕРБ. И така нататък. Това го знаят абсолютно всички. Референдума, както виждате на Възраждане, никой вече не говори него. Какво стана с референдума за еврото? А? В Конституционния съд е, но все още няма решение. Да, така ще стоим. Да. Ще пращаме в Конституционния съд калинки и ще чакаме референдума да си реши. Вижте, не, над нас тия. 33 години минаха, няма смисъл да си правим илюзии. То е така ясно, да, какво е Възраждане. То е ясно, защото преди Възраждане имаше още 4 или 5 патриотични формации, които щяха да правят чудеса. Нито тия ще направят, нито Възраждане, то е ясно кой кой е. Ясно, да, е кой кой е. Това е стадин, може да са пуйчи, да са прави, но те са ясни. В един пост наскоро вие написахте, че тяхното време наближава със страшна скорост. Да, да, аз нямах предвид Възраждане да са живи и здрави сега, правят си тяхната игра, техните пари, те са бизнесмени хора. Но аз имах предвид други, които са фундаментите на държавното управление. Това са ДПС и ГЕРБ. Тях имах предвид. И аз мятам, че те трябва да бъдат военна цел на бъдеще, на бъдещата специална военна операция, защото няма начин. Те са разрушителите. Ако Денков съществува, той е благодарение на Ахмед Доган и Бойко Борисов. Ако Тагарев е факт, той е благодарение на Пеевски, Доган, Борисов. Костадинов никога не е тази хора. Той е лайкучката на нещата. Той утре ще залай срещу мене. Те, нали, ако някой каже нещо за ГЕРБ и ДПС, някой трябва да го изяде. Обикновено е кучето от задния етаж и така нататък, от задния двор. Явно не ви долюбва много. Кой? Костадинов. А, се ме е та, дали Костадинов ма долюбва. Той, дали Борисов да ма люби или Ахмед Доган. Значи, мен никой не ма долюбва и ме е се тая. Въпросът е, че те не са почтенни хора. Мен това ме притеснява. Мен не ме притесняват. Утре ще има друг патриотичен проект, аз сигурно ще бъде такъв. Аз не че срещу... За мен сега се замислих, филма често се повтаря. Много често се сменят патриотичните проекти, но патриотизъм да някои остават твърдо на позицията си, други партии. Какво да ви кажа? Тя е смешна история, но и жалка. Жалко е, че никой не е в управлението. Не знам, скоро видяхте ли списъци, представя Възраждане за лица, които ще бъдат на ключови такова в агенции, комисии. Не, това съм го пропуснал. В агенции, в комисии и така. Да, да. Техни хора. Техни хора, да, абсолютно официално. Не съм го виждал. Те ще ли да контролират отвътре нещата на това, а не че ще влизат в държавното управление. Тук всички са в държавното управление. БСП също в държавното управление. Това ви го казвам отговор. Да. На ключови стратегически постове в държавното управление има хора на БСП. На Възраждане сега ги вкарват. На всички ще вкарат. Да. Сега ИТН малко стоят във въздуха, честно казано, но те не са фактори, от които нещо, кой знае колко зависи за сега. И вероятно при тях има някаква, да кажем,
политическа коректност, поне аз така го виждам, но те са твърде малко, за да бъдат обсъждани. Да, са факт. Аз си мисля и нещо друго, господин Марков. Непрекъснато говорим за така напрегнати ситуации в парламента. Дали нервите ще издържат на всички? Куда, особено на сглобката. О, те не нервите. Вижте, когато портмонетата и офшорните сметки им се тъпчат, а повярвате, в момента има много пари за усвояване в България. Нямате представа какви фондове работят. Те нарочно събарят паметници, не знам какво, отвличат вниманието ни, а в същото време крадат и правят пари. Вие знаете ли от внос на ток колко пари правят? Не. На месец, не на ден. Ами само ще ви кажа, че една малка ВЕЦ прави на ден около 340 хиляди. За 4 часа. Една малка. Чайте, че се замислих. 340 хиляди за 4 часа. Работа. А вие си представете целият нагде. А ние напълнихме светрогенератори, фотоволтаици. Това са хайдуци от такава класа. Това всичко трябва да бъде зрително пометено, осъдено. И добре, напърдено. Как ще стане, господин Марков? Как стават нещата в света? Ами опитаха се 20-та година, видяхте, нищо не се получи. Няма 20-30-та година, разбирате ли. Няма такива неща. Няма такива неща. То стават по един и същи начин нещата. То няма друг начин. Да. Най-високият идеал на един гражданин, истински осъзнат, е да положи живота си в името на своята родина. Да. Ако не сме готови това да го направим всички, за мен всичко друго са празни приказки. И може би наближава времето, когато ще се случат тук неща. Нали ни пращат сега нов батальон тук. Може би 4-5 батальона американски ще има. Те ще се бият с нас тук. И така нататък. И други неща има, които и Тагарев ни каза тези дни. Да. Че ще правим и магистрала от Унгария до от Украина, извинявайте, до Александрополис, за да подпомагаме инфраструктура. Вижте, той Тагарев си говори 5 за 4, но истината е, че той е поставен тук с определен план в ръцете, който той върви 1, 2, 3, 4, 5 mm-hmm. и го спазва. Всичко останало са пошилки, които той прави. Нито магистрали ще гори, нито нищо. Впрочем, не знам дали забелязахте в публично пространство, случи се едно много интересно събитие. Франция обяви създаване на начало на създаване на артилерийска група за Украина. Сега беше така смачкано за Украина. Какво значи, че ще отиде в Украина или ще бият бъдеща война за Украина или нещо се случва с Украина? Той мисля, че Макрон го повтори сега и в Давос. Да, това е изключително важно решение. То е стратегическо, защото не НАТО го прави, а една европейска държава. Очевидно има договорка вече между Великобритания и нека Франция. Нека да допълним европейска държава, която беше излязла от НАТО. Да. Сега Франция и Англия вероятно са започнали някакви по-топли отношения. Англия си прехвърля политиката по определен ред на Франция, за все пак да изглежда, че от Европа се движат нещата. Но аз мисля, че те правят планове за разгръщане на по-голям фронт на територията на Украина и въобще не са се отказали от тая война, както много хора си мислят. И никак не е нереално предния фронт на НАТО, което влиза България, Румъния, Словакия, Чехия, Полша, да. Литва, Латва, Естония, да бъде вкаран в един сценарий пролетта, разбира се, под егидата на Франция, и да се направи малко по-голяма чистка в Европа, защото мен ми се струва, че ето както виждате, много странно, че изкуственият интелект ни съобщава, че до месеци много от професиите ще изчезнат. Ми то народ какво ще прави? Според мен най-добрият начин е да умре някъде по бойните полета. Така че нищо чудно да ни врътнат една по-голяма това, което беше до сега, да ни се стори като детска игра пред това, което са ни замислили. И аз мисля, че точно това ни мислят. Честно ви казвам за първи път го споделям в публичното пространство. Убеден съм, че нашите заговорници точно това мислят. Но аз лично съм единственото, от което съм гневен и доволен, е, че аз няма позволях Ахмед Доган и турска партия да ни вкарват във война. Това никога няма стане. С Русия. На каквато и цена да бъде. И при всички случаи много българи няма да умрем на източния фронт. Ако ще мрем, ще е в България.
по-добре в България да умрем, отколкото на Източния фронт. Но с използване гласовете на турския етнос, да ни вкарват във война с Русия, аз мисля, че това е абсолютно непочтено от страна Дуган. И да не се прави на интересен, да се крие там зад Певски. И това е да излезе и да каже какво мисли. Подкрепя ли гореща фаза на война с Русия, срещу Русия, с участие на България или не? Борисов също не се прави на мишка там, това му казал, он я му казал, това му рекал. Шенген, Менген, не ни интересува това. Интересува ни те вкарват ли България в война или не. Това ни интересува. Защото от Шенген няма да загинем. От Шенген нищо няма да се случи. Да. Никакви последствия няма да има. Така е. Да ни отвличат вниманието на българите с глупости. Въпроса на въпросите е тези Доган с използване вота на турските, на българите, на турците, на българските турци. Да. Лично Доган говоря. Певски го махам, той си е паравана. Лично Доган и лично Борисов вкарват ли ни във война с Русия? Имаме ли и има ли от тях надуване на платната в посока на бъдещ разгаряне, на бъдещ голям конфликт? Е, има ли според вас? Под ръководство на Великобритания, не на САЩ. Ама за това ли Денков се срещна с Камерън, който ще бори корупцията с Тони Блеер, с който заедно ще се борим срещу корупцията? Ма какво ще се борят те с по-корумпиране? То няма по-корумпиране от тях. Какво ще се борят? Комисията ли европейската не е... Тя е върха на корупцията в Европа. И фон дер Лайен лично. Какво ще си говорим? Вижте, няма смисъл да се понисваме нещата вече из думи. Разберете, на българския род има се говори ясно. Ще борят корупцията. Нищо не я пребориха толкова години. От 20 години сме членове на НАТО и на Европейския съюз. И няма нито един преборен. Айде стига вече с тая борба. Камерън ще ми бори. САЩ се оттеглят от този конфликт. Прехвърлиха всичко на Великобритания. България преди 3 седмици подписа стратегически документ през Външно министерство за военно сътрудничество с Великобритания. Да. Великобритания вече командва конфликта в Украина. Така ли? Да. Сега Великобритания винаги е била нашата невестулка, която влиза докато спим и ни удушва. Винаги в цялата история. Английската политика на Балканския полуостров никога не е била в наша полза. Ето, затова Бойко Борисов проведе разговор с Камерън да ни помага за влизането в Шенген, например. Ама нас не ни интересува Шенген. Българският народ го интересува, ще има ли война голяма срещу Русия, в която България е страна. Добре, само вие говорите за това. Ама аз ще продължа да говоря. Защото знам, че всяко българско сърце от това се плаши. Нормално. Не го интересуват техните шенгени. Разберете го, това са глупости. Не го интересуват и еврозоната. Не. Интересувани, ние сега вече сме включени с пари и оръжие. Знаете, през тока ни взимат пари за войната. От земеделците са взели 400 милиона за войната. От тия производителите, зърнопроизводителите. Пращат за войната. Знаете ли колко милиарда вече, откакто има тази глобка, замина за войната? Не. В тази война кого се избиват? Кого избиват? Кажете ми кого. И българи. Не, избиват внуците на тези, които умряха тук. За нашата, за да има България на карта. Тях избиват. Ние вече сме във война. Обаче аз питам, в това, което сега Франция и Великобритания замислят, и то е извън контекста на НАТО, за задействане на предния фронт и употребяването им по начин, по който употребиха украинците. Това е славянската яка. Ще ни изпържат без да им мигне окото. Аз съм убеден, че това мислят, защото Франция няма причина да прави артилерийска коалиция. Вие знаете ли за какво става въпрос? Не за оръдия, става въпрос за реактивна артилерия. Тук е нова фаза на войната с тактически оръжия. Няма как България да не е страна в това нещо. Питам Ахмед Доган, който се крие там, нека и се прави на мишка, и Борисов.
Това са двата стълба, които могат да упражняват власт в България. И държат цялата власт. Вкарват ли ни в гореща война с Русия в по-голям мащаб и в по-голям сценарий от това, което в момента се случва? Да или не? Какво означава този преден фронт, който в момента се засилва, включително с присъствие на допълнителни военни сили? Кое налага идването на четвърти американски батальон? Кое налага? Какво се случва около нас? Руски кораби ли ни атакуват? Бомби ли падат? Ракети ли? Руски войски ли имаме на границата? Кое налага пристигането на нови сили? Ако не, форма на прегрупиране и нов план, който да тръгне от пролетта. Аз не съм съгласен, казвам го като лично, защото не представлявам никого. Да, обаче пролетта може ли да има някаква промяна и какво ще стане с Движението за права и свободи? То вече е с двама ръководители направо. Няма двама ръководители там. Няма. Само зам-председател. Само който има илюзии, има там е един ръководител. И може да има само един. То защо така е чезна създаден толкова бързо Мустафа Карадайъ според вас? Той не е никой към Мустафа Карадайъ, как не е никой Певски. Да. Там има един вожд и учител. Да. Той е между моста между небето и земята. То така е направено това движение. Това е Ахмед Доган. Казвам го отговорно, разберете ме. В момента, ако България страда от решенията на Ахмед Доган, които са взети, това са хора, които не стоят отстрани и гледат властта. Те са основа на тая власт. И няма значение дали им викат коалиция с глобка, не коалиция, ДПС немало да бъде, ама ще бъде, ама ще влезе, ама ще излезе. Няма, това са глупости. Какво тогава според вас трябва да се случи? Ами да кажат партиите, ето тези двете партии, ДПС и ГЕРБ, искат ли гражданска война да се започва или не? Това е въпрос. Ние сме изправени пред този сценарий. Разберете го. Аз няма като български офицер да ходя на източния фронт. Така как не се е ходил дядо ми, баща ми. Никой не е стъпвал на източния фронт. Няма да хода там. Къде виждате надеждата обаче, господин Марков? Надеждата е, че след 33 години властта може да имат малко един грам мозък глъси с тия двамата. И Доган и Борисов. На това разчитам. На другите не, те там няма. На Христо Иванов, Атанас, това са... Борисов днес беше... Вятър ги вее на бял кон. Борисов днес беше притеснен, че е освободил Цветанов дясната си ръка. Прави се интересен. Понеже републиканците приближават да идват и може да го върне. Какъв е проблема? Нали е републиканска партия на Цветанов? Не, републиканци за България. Ами да, нищо чудно да станат коалиция и да го привлече пак и да ги дигнат малко, да им помпат гласове. Но това са игри на Борисов, лисицата. Да. Борисов управлява много години страната. Така е. Той е представител на Европейския съюз, колкото и да ни харесва. Той е красавец. Това чисто лице. Да. Е този просто извор на мъдрост, на справедливост, на честност и така нататък. Това е европейското лице на България. Той, в него Европа е делегирала властта в България. И другото е Ахмед Доган. Много разчитам, че имат поне един грам мозък в главите си, за да разберат, че ние сме до стената вече изправени. А от стената има само напред. Само напред. И скоро време и банка няма да го има, и сараите няма да ги има. Ако не може да влеземе в, да кажем, истинския разговор, ние имаме нужда от истински разговор. Нашата национална сигурност се гарантира с истински откровен разговор по положението. Той трябва да се започне този разговор. Аз това призовавам, това правя в момента от вашето предаване. Давам старт на истински разговор. Да. Ако искат. Ако не искат, разговор няма да има. Знам, че имат бандити, мафиоти, знам, че имат паравоенни организации, нацистски организации вкараха в България тия двамата. От Украина са тук. От Украина. Паравоенни организации, въоръжени, тежко са всичко. Борисов и Доган. Те са в България. Но това не ме притеснява.
И четирите батальона американ също. Питам, почваме ли разговор или почваме другото? Разговор. Те са длъжници. Те са политици. Те трябва да измислят тона, думите и началото на истинския разговор. Ако българския народ не получи истинския разговор, а продължа да се спрят на мишоци и да се въртят на пета на Сулю и на Пулю, тук в България ще пламне от четирите страни. И нито НАТО, нито батальоните, нито нацистските хунти, нито нищо ще може да спре това, което се случи. Истински разговор, честен, откровен на маста. С това завършвам. Благодаря за гостуването, приключени времето. Следващия път ще говорим и по другите въпроси, които са особено важни. Исках да засегнем и двойното гражданство, но нека следващия път, когато дойдете, да продължим този разговор. Благодаря ви, господин Марков. Слушах ви внимателно. Лошото е, че приключи времето. Благодаря. И аз благодаря.